Здравейте на всички! Благодаря ви от мое име, името на групата и името на всички мои съмишленици за това, че уважавате за пореден път нашето събитие. Тъй като вече доста хора знаят, че фестивалът се превръща в традиция, което вече е факт. Завинаги при звездите разъгъвен фестивала в името на Славян Иванов. Просто искам да ви кажа, че се радвам, че отново виждам доста хора тук, на това място. За разлика от миналата година, датата беше 19 август на Славян рождения ден. Сега датата е друга. Но поднаслова е същия, с този плюс, че искаме да поемем инициатива за подпомагане на млади таланти. Деца най-вече в ученическа възраст, които имат голямо желание да се изявяват като музиканти и да свирят, разбира се. Ще бъдат подпомагани от наше име и от името на наши съмишленици, било с инструменти, било с нещо друго, с цел да направим така, че тази музика, тази красива музика, която изгражда млади хора и характери най-вече, да бъде все повече популяризирана. Не само на местно ниво, говоря и за цяла България, защото по мое време, когато аз бях на 18, беше сякаш някак си по-популярна. В този ред на мисли, тази година сме решили да поканим малко повече деца от миналата година. Като също ще има класически китари, ще има и по-малки участници от миналата година. Надявам се да ви хареса това. Наши гости и хедлайнери на събитието ще са This Burning Day от София, които ще са последни. Така, значи фактически започваме с най-малките, разбира се, както миналата година. И започваме с Димитър Тодоров.